Карайте един ден с мен. Ето ми го и аутфита. Чакайте да обърнем камерата. Ето ми го и аутфитчета. И сега ще видим как ще седи на мене. Винаги обличам неща с дълги тениски, но имам и къси спортници, приятели, които не ги обличам всеки ден, защото не са. Хайде, ще се видим вече, когато се облека и ще ги видите върху мен. И, приятели, ето ми го аутфита. Много се очудя обаче. Така ли да ми е тениската по нормалния начин? Много сладко седи. Така. Чакайте. Имам огледал срещу себе си, заради това не гледам камера. Така, може би. На другата страна. Така. Или така. И те седи. Така. Хайде, приятели. Ще видим вече. Мисля да си направя висока опашка и вие ще я видите след малко. Приятели, колкото можах се направих, ето мя с аутфитчето. С високата опашка. Мисля, че стана много спортно и готино. Да, само мисля да сложа някаква шапка. Но не знам. Може и не. Хайде, ще се видим, когато решиме. Приятели, върнах се и реших да сложа си готино. А сега отиваме да си измием зъбките и да оправим устата. Хайде, приятели, когато си измием зъбите. Приятели, измихме си лицето, както виждате. А сега е време да оправим всичкото това. Хайде, ще видим, когато го оправим. Правим устата. Това са ми кабелите. Ще се видим долу на закуска. Приятели, забравя да ви кажа, ще се пръскаме с това пръв. Приятели, забравя да ви кажа, аз ще излизам заради това се оправя. Приятели, ето е жената. Кажи здрасти. Да. Сега ще закусваме корнфлейк, защото знаем, че трябва поне и малко да се държим за фигурата. Хайде. Това е за мен, това е за Никол. Но забравих да си сложа слънцезащита, така че се качвам догоре да си сложа слънцезащита. Приятели, ще сложим от това и от това. Хайде. Приятели, благодаря, че прекарахте един ден с мен. Обичам ви, а ние сега пристигаме.